детството ни не са чак толкова много, но все пак, когато бяхме на 3-4 годинки, ние виждахме как те ни карат колело и се състезават. Когато станахме на 5 години, ние отидохме при тях и ги попитахме дали може да ни научат да караме колело. Първо ни показваха как трябва да се въртят педалите и как трябва да се контролира кормилото. На първия опит ние паднахме, защото загубихме равновесие и забравихме да въртим педалите. После баща ни купи едни помощни колелца, защото ни беше казал, че с тях ще се научим да караме по-лесно. Ние го послушахме и след 2-3 месеца ние казахме на баща ми да ги махне от тях. И решихме с Хасан един ден да скачим на едно високо място и да се спуснем и да се състезаваме. Спуснахме се, но аз не можах да завъртя педалите колко трябва толкова бързо и с това паднах. В този момент точно както ме видяха и ме заведоха при баща ми. Аз видях, че на едното ми коляно имаше една малка рана, но това нещо не ме отказа от карането на колело, защото на мен ми ставаше по-забавно от ден на ден. И затова карат колело за здрав дух и тяло.